Сега един нов вид танц да от покажем. седмица в България интензивно се изучава кей-поп. Танцорите от формация Sophistic живо научили танца в Индия от корейци. Повече за новия вид танц вижте в репортажа на Благой Цицелков. И как кей-поп попадна при вас? Ние по принцип поддържаме и групи за улични танци, хип-хоп. През 2010 година формацията ни беше поканена единствено от Европа да представлява континента ни на Азиатския младежки фестивал на изкуствата, който се проведе в Мумбай, Индия. И там имахме удоволствието да се нагледаме на много източна култура, на много чудеса, които се творят на изток. Имахме щастието да попаднем на уъркшопи, които групите, които се представяха там, включително и от Корея, правеха. Ние ги учихме на български народни танци, те ни учиха на това, което в момента е страшно актуално там. Това е танц. Всяко движение има значение. В танците, както колежката каза, са вплетени страшно много елементи от модерния балет, от хип-хоп танците, уличните танци. Дори танцът, който в момента изучаваме, има елементи от индийските танци. И във всяко едно движение има символика, има значение и носи послание. Той показва колко много можем да постигнем, когато сме самоуверени, когато танцуваме с вдъхновение и изживяваме момента. И колко е важно самочувствието за една съвременна личност, особено когато тя се изгражда за младите хора. Това е много съществено да намерят себе си, дори чрез танца, чрез музиката. Просто хората ни се радват страшно много на това, което правим, толкова колкото се радваме и ние се забавляваме. И се чудят, след като от Индия донесахме кей-поп, какво ли ще донесем от Тайван, където ще бъдем след месец. You